Ако загина на война, жал никого не ще попари. Загубих майка, а жена не найдох, нямам и другари. Ала сърце ми не скърби, приневолен живя сирака и за утеха, може би, смъртта в победа ще дочака. Познавам своя път нерад. Богатствата ми са у мене, че аз съм с горест и богат и с радости несподелени. Ще си отида от света, тъй както съм дошъл, бездомен, спокоен, като песента, навяваща ненужен спомен. Няма по-трагично стихотворение в българската поезия, което така гениално да осветява личностната несрета. Несретата на един гениален поет, обречен от съдбата. Поетът Димчо Дебелянов загива от вражески куршум на 2 октомври 1916 година в покрайнините на град Серес, днешна Гърция, на тогавашния Македонски фронт по време на Първата световна война. Той е едва 29 годишен. Болката и самотата раждат красиви думи. Димчо Дебелянов е създал своите въздействащи стихове на кръстопътя на отчаянието и надеждата. Авторът на едни от най-красивите и романтични стихове не е имал нито една сбъдната или щастлива любов, а винаги е бил отчаяно влюбен. Роден е на 28 март 1887 година в Копривщица, в заможното семейство на Велю Дебелянов. Той е най-малкото дете в семейството, което всички много обичат и глезят. Най-вече майка му, Цана, която вярва, че детето е родено с Божия дарба. Но скоро семейството е сполетяно от нещастие. Бащата на Димчо умира внезапно. Двамата братя, Иван и Велю Дебелянови, умират един по друг. Те са имали невероятно силна кърмична връзка през 1896 година и семействата се разпръсват по градищата. Труден, тежък живот, немотия, оскъдица. Домът е бил срутен, той се е съборил още преди да започне великата драма на войните 1912-18 година. Препитанието е оставено на най-големия брат Иван, който живее в Пловдив. Затова и всички се местят там. Въпреки усилията на брат му, последвалите години са време на мизерия и лишения. Тези години наистина са били много тъжни. Особено първите гимназиални години, когато Димчо Дебелянов е живеел при много оскъдни обстоятелства.
Той се е пробуждал за живот. Той вече се е опитвал да пише стихове. Той е бил много беден и много нещастен. Как бяха скръбни моите детски дни. О, колко много сълзи спотаени. Тук първи път се моя взор стъмни и безпощадна буря сви над мене. И днес аз бродя в тоя скръбен град, едничък дом на моята скръб бездомна. Аз бродя за утехата нерад и кът загубен в пустоща огромна. И толкова с черни мисли ми тежат, че аз не искам нищо да си спомня. Димчо е записан в Пловдивската мъжка гимназия. От този период датират и неговите първи стихотворения, които в последствие той изгаря. През 1904 година Дебелянов се преселва в София и наема квартира на улица Оборище, 46. През 1906 година в списание Съвременност са публикувани за първи път стихотворенията «На таз, която в нощи мълчаливи» и «Когато вишните цъфтяха», подписани с името Димчо Дебелянов. По това време той е на 19 години, а негови кумири са Пенчо Славейков и Пейо Яворов. На таз, която в нощи мълчаливи, кът призрак свят дохожда в моя кът, и нов живот ми в жилите разлива и с райска сладост пълни ми духът. На таз, коя зарита в скръб безкрайна, кога в борбата падна аз сломен, на моят гроб ще дойде в нощ потайна сълзи си да пролее зарад мен. Ключова фигура за елита на българската интелигенция по онова време е Димитър Подвързачов. В неговата къща се срещат и запознават много поети и писатели, които днес са класици. Именно в къщата на Подвързачов Дебелянов намира не само приют в мразовитите бездомни нощи, но и приятели, с които да споделя болката и радостта си. Най-редовни съмишленици на Подвързачов са Николай Лилиев, Йордан Йовков, Елин Пелин и Гео Милев, който е сред първите почитатели на поезията на Дебелянов. Те дори са съквартиранти за кратък период, а за историята остават запазени до днес 7 писма, написани от Димчо до Гео Милев. До смъртта си в писма до близките си поетът се е подписвал винаги с кръщелното си име Димчо, а е започнал да подписва стиховете си с името Димчо, което е нехарактерно за рода. Най-вероятната версия за смяната на името е тази, която професор Константин Гълъбов разказва на своите студенти. Тя е, че известният български интелектуалец доктор Кръстев казал, че Димчо не звучи подобаващо за поет, затова по-добре да се подписва с името Димчо. Думата на изтъкнатия литератор и основател на кръга мисъл доктор Кръстев има голямо значение за живота и творчеството на повечето български поети и писатели в началото на 20 век. Още повече, това е толкова характерно за епохата. Малко преди това Пенчо Славейков дава на Пейо Крачолов поетичния псевдоним Яворов, а Подвързачов кръщава Николай Попиванов Лилиев. Според поетесата Валентина Радинска, Димчо сам се прекръства на Димчо от суеверие. Догадките за това решение звучат невероятно. По онова време буквата Н е 13-та буква в азбуката. И Димчо вярва, че числото 13 има негативно значение в неговия живот. Затова се опитва да избяга от него. Още едно доказателство. Дебелянов подменя датата, на която се е родил. Той твърди, че е роден на 25 март, а не на 28, защото сборът от числата 2, 8 и 3 дава числото 13. Убеден е, че нещастието е негова орисия. Понякога се опитва да се противопостави на тази своя съдба, а друг път е убеден, че не може. Борбата между двете затвърждава постоянното чувство на несигурност, което поетът изпитва. Чувството за фатална предопределеност се корени в детството на Дебелянов. Всичко започнало с един сън, който Димчо сънувал като дете.
В съня му се явил свети Георги и му заръчал да бъде дадено агне курбан в негова чест. Детето разказало всичко на майка си, която била решена веднага да изпълни заръката. Когато Димчо видял малкото агънце, от жал не позволил да бъде заклано. Вероятно заради този жест той възприел върху себе си библейската роля на жертвения агнец. През есента на 1907 година Димчо Дебелянов се записва в юридическия факултет на Софийския университет, а следващата година се премества в историко-филологическия факултет. Но следва само 2 години. За него може да се каже, че е и самоук, любознателен по природа, научава сам френски, руски, английски език и превежда автори като Бодлер, Верлен и дори Шекспир. Димчо Дебелянов вярва, че поезията трябва да създава един много по-извисен, много по-идеален свят. Именно това го сродява с френските прокълнати поети, като Бодлер, като Рембо, като Верлен. От една страна ние сме твърдо убедени, че Димчо Дебелянов е изключително самобитен, органичен поет. Много български в жизнебитието си. От друга страна, когато говорим за тази самобитност, ние забравяме, че това е един високо ерудиран преводач от френски, много талантлив преводач. Един много четящ поет, който е бил в състояние часове наред да рецитира наизуст чужди поети. Както те са направили с Гео Милев една сутрин, още и двамата са били както казват, по гащи, по нощни ризи, но са започнали със събуждането си да си говорят за белгийска и френска поезия и това описано от приятелите. Те са били наистина една невъобразима двойка на едни младежи в една лятна утрин, които са по долно бельо и в същото време рецитират висока поезия. Но сякаш нищо не е в състояние да запълни празнотата в него. Чувството за неудовлетворение и тъга изпълват сивото му ежедневие и безсънните му нощи. След смъртта на поета, в личните му вещи са открити няколко книги. Пан на Кнут Хамсун, Могенс на Якобсен, тъй рече Заратустра. В това антологично съндъче едновременно е и онова родово евангелие, с което той никога не се е делял, и едно английско евангелие, което е намерено при трупа на онзи английски войник, който е описан в великолепната военна творба на Димчо Дебелянов «Един убит». Във вещите му е открито също и едно неизпратено писмо, писано няколко месеца преди смъртта му до една от любимите му – Иванка Дерменджийска от Ихтиман. Дебелянов се запознава с Иванка, когато са още почти деца. Тя е 13 годишна, а той е на 16 и от няколко години по-късно датира тяхната любов. Това е най-продължителната връзка на Дебелянов в неговия кратък живот и затова много от неговите близки смятат, че това е неговата най-истинска, най-голяма любов. Иванка е била учителка в Ихтиман. Любопитен факт е, че някои от ранните стихове на Дебелянов са създадени и записани върху нейните учебници. Тази е, ако не се лъжа, 5-та година, откак аз усетих първия трепет на любовта към теб. Добри и лоши дни са минали от тогас. Много неща са преживени и забравени, но едно аз ясно помня и ясно зная. То е, че през тези 5 години нито един ден не е минал без да помисля за теб. Аз те любех пламенно и искрено, и дълго, и търпеливо чаках да бъда разбран. И в момента, когато ми кажеш, че ме обичаш, аз ще бъда най-щастливият в света. Така започва продължилата 13 години любов между Димчо и Иванка. Но съдбата е предопределила друго за тях. Тяхната любовна кореспонденция завършва с огорчение и разочарование. Самите родители на Иванка не одобряват
връзката е с Димчо Дебелянов, защото той е бухем, той е поет, той не може да й даде сигурност в живота и за това се налага да я изпратят в чужбина, възможно по-далече, и да я изпращат да учи в Швейцария. По-хубаво да зная, че ти не ме любиш и да не чакам, отколкото да лапам мухи след тебе. И после да ми се смееш, и ти, и хората на ума. Остави я ти тая работа. Ние няма да се разберем. Не ми пиши вече. Димчо и Иванка се разделят, обаче те продължават да си кореспондират и едни от последните писма, които Димчо пише от фронта, са адресирани до Иванка Дебелджийска. Иванка Дебелджийска обича Дебелянов, обича го много искрено и доказателство за това е, че независимо от това, че не споделя неговия път, тя се омъжва едва след смъртта на Дебелянов, 4 години по-късно. Пропасти вечни делят те от мене. Зная, че ти си безкрайно далеч. Но пак, като лъч след вековно затмение, чакам да дойдеш. Ще дойдеш ли? Никога вече. В общественото съзнание образът на Дебелянов е свързан с мита за голямата любов. Неподвластно на времето единение с сродната душа. Въпреки че е плодотворен за творчеството му, този стремеж му носи само разочарование в реалността. Както неговата участ се е несретна, така и някои от любовите му са несретни. Те са дали плод на великолепните елегии, на неговите забележителни любовни стихотворения. Но някои от тези любови са трагични. Когато е живеел в дома на бащата на Душечка, неговия любим приятел Константин Константинов, чийто псевдоним творчески е Душечка, Дебелянов се е влюбил в дъщерята на един запасен полковник Елена Петрунова. Влюбчивият по природа поет веднага е омагьосан от срещите си с красивата девойка, която го връща за кратко към светлите хоризонти на радостта и изпълва душата му с блянове. Чувството му за фатална предопределеност се задълбочава, след като през една есенна нощ на 1911 година Елена е застреляна от баща си, който се самоубива след това. Подробностите около страшната трагедия са забулени в тайна. Няколко дена Димчо Дебелянов е бил като болен, бил е не на себе си. Разбира се, той обичал Елена отдалеко. Той дори не е успял да сподели своята любов. След трагичната смърт на Елена, той се впуска в пиянски делириум в търсене на забрава. За него няма никъде радост. През нощите броди бездомен и дири утеха в кипящото вино, а утрото носи отново скръбта. По-остра, по-черна, по-тежка. Ела и дай ми своята радост ясна. Лъчи обилни в мрачна нощ пръсни. Ела, в нерадост аз самотен гасна, в неволя губя своите златни дни. Аз ще открия тъмните си тайни, през звездни нощи ще те чакам сам. Една ще си в вселената безкрайна, като весталка в светъл хубав храм. Разсей скръпта на тъмна Орисия, усмихната и в радост и в беда. Най-скъп венец от песни ще ти свия, о хубаво дете, дете безгрешно. Виж, вече май отлита навсегда, а розата увяхва безутешно. Стихотворението, посветено на Елена Петрунова, което последните десетилетия се публикува под заглавието Сонет, е с нарушен акростих.
Защото от началните стихове, от първите букви на началните стихове, може да се почете името на Елена Петрунова. Но в тези многократно тиражирани издания, включващи това стихотворение, се оказва, че акростиха е нарушен. Една вечер Димчо е на гости у Гьончо Белев и съпругата му в Ихтиман. Там е и прогимназиалната учителка Лалка Ганчева. Четиримата очевидно се веселят добре заедно. Но това не се харесва на провинциалната общественост, която грубо се намесва и прекъсва забавата. Двама любопитни господа са се качили на стълба и надничат. След тази вечеринка се получава и едно недоразумение. Вестник Вечерна поща обявява, че Димчо Дебелянов и Лалка Ганчева са сгодени. Това провокира поета да й напише духовито опровержение. Лало, разделихме се на гара Белово. Минават дни, 3, получавам вестника. Чета, сгодени. О, ужас и безумие! Не! Аз ли? Аз не съм виновен. Двама сме. И ти, и аз. Пострадахме. Защо? Защото сме весели. Как? Ей така за права Бога. Аз пострадах повече. Защо? Изгубих. Какво? Доверие. Пред кого? Пред всички. Най-много пред жените. Малко се знае за любовната история на Димчо Дебелянов с актрисата Маня Цачева. Маня Цачева е обещаваща тогава театрална актриса. Имала е много обожатели. Един от тях е, разбира се, поетът с чувствителна душа Димчо. Тя отговаря на чувствата му, но след това решава да последва своя професионален път, който отвежда в Германия, където тя прави една наистина европейска кинокариера, за която мнозина днешни български актьори могат само да мечтаят. В Германия тя се омъжва за немския режисьор Манфред Ноа. Нестихващият оптимизъм и чувството за хумор на Димчо често успяват да го изтласкат от непрогледния мрак в слънчевия ден. Помагат му да вярва, че този път любовта ще е благосклонна към него, поне за малко. Според сестрата на Димчо Дебелянов, Мария, най-силната любов на поета, това е любовта с Мара Василева, както той нарича звънчето, заради прекрасния и звънлив момински глас. Димчо среща Мария в София. Влюбва се в нея от пръв поглед. Скоро обаче тя трябва да замине за град Козлодуй, където е учителка. Започва тяхната любовна кореспонденция, от която не е запазено нищо. Вероятно самият Димчо я е унищожил. Тя е имала много обожатели, отговаряла е на чувствата на Димчо, но по едно и също време тя се е кореспондирала и с друг свой обожател. И тя прави гаф. В резултат на този гаф се получава така, че Димчо получава писмо от любимата си Мария, но това писмо се оказва, че не е предназначено за него, а е предназначено за друг обожател. Това е наистина голям удар за чувствителната душа на Димчо. Мъка раздира влюбеното му сърце. От нея се ражда и един от шедьоврите му – Черна песен. Аз умирам и светло се раждам. Разнолика, нестройна душа. През деня неуморно изграждам, през нощта без пощада руша. Години по-късно, когато Мария се разболява от туберкулоза, той е до нея. Той е до нейното смъртно легло и прощава. Безкрайно е съжалявал, че не е държал по-дълго ръката ти в болничната стая, преди тя да издъхне. Тогава се ражда неговата прекрасна, несравнима елегия "Аз искам да те помня все така". На погребението на звънчето Димчо Дебелянов е плакал горчиво и неутешимо над ковчега на непрежалимата Мария
Василева. Аз искам да те помня все така. Нека не го цитирам, за да не се разплача. Аз искам да те помня все така. Бездомна, безнадеждна и унила. В ръка ми вплела пламнала ръка и до сърце ми скръбен лик склонила. Градът далече тръпне в мътен дим. Край нас, на хълма, тръпнат дървесата. И любовта ни сякаш по-е свята, защото трябва да се разделим. В зори ще тръгна. Ти в зори дойди и донеси ми своя взор прощален, да го припомня, верен и печален в часа, когато тя ще победи. И ти отпущаш пламнала ръка и тръгваш, поглед в тъмнината впила, изгубила дори за сълзи сила. Аз искам да те помня все така. Но това е най-красивата любовна елегия в българската поезия. Димчо може да е плакал над ковчега на звънчето, а колко хора са плакали над неговите елегии. Ти смътно се мяркаш изморната памет, кът бродница сънна в бездънна гора. Аз тръпна след тебе и тръпно ме мамят в мъглите вечерни две черни пера. Той в своите пиянски бохемски нощи е посещавал вертепите на София. Но дори в тези свои физически забежки Димчо Дебелянов е останал така всъщност много чист и много неадекватен на реално случващото се, защото известен е този факт, че той всъщност се влюбва в една от леките жени. Тя отново се казва Марето. Димчо Дебелянов веднага решава за себе си, че тя е жертва на някакъв офицер, който се е подиграл с нейните чувства. Това вероятно е нейната собствена версия, която тя му е разказала. И Димчо Дебелянов и предлага брак. Само че Марето си прави практичната сметка и решава, че няма да приеме това рицарско предложение, толкова благородно и неочаквано, за да се измъкне от кълта на вертепа, защото тя просто изчислила, че живота с един беден студент като Димчо Дебелянов би бил много по-оскъден и нещастен, отколкото този, който тя води в този софийски шантан. Постоянната болка от нереализираните емоции и фантазии, в съчетание с неосъществимия купнеж по чиста любов, пораждат чувството на обреченост, безсилие и тъга и се превръщат в красиви, жестоки и самотни стихове. Този танц между тъмнината и светлината. В цялата му поезия деня и нощта се срещат, щях да кажа сблъскват, но не се сблъскват. Винаги след някаква много тежка, много черна, много пагубна, разблудна нощ изгрява деня. Димчо е съчетавал у себе си наглед несъчетаемото влюбчивия бохема и нежния, чувствителен поет, който вижда у любимата едно прекрасно, феерично и, уви, недостижимо същество. Поради което той изживява любовта повече в спомена и в копнежа. Поетът Гео Милев нарича Дебелянов син на литературната бохема, а нейното средище са софийските кафенета и кръчми, чието посетители са редовни. Димчо е бил един от тях. Случвало се неведнъж той и приятелите му да нямат пари за сметката или пък да влизат в спорове и свади.
Едно от любимите му места било Кафене България на улица Аксаков. Там своя маса имали поетите Славейков и Яворов, към чието общество Димчо искал да принадлежи. Уви, това така и не станало. Типичен пример за това бухемство е, когато пътувайки в един влак, Димчо и неговият приятел Гьончо Белев така се почерпват, че изхвърлят парите, които Гьончо е получил в наследство, изхвърлят ги през прозореца на влака, пеейки песента на Стамболов "Нещемени богатство, нещемени пари". Очевидно в него е имало такъв много силен порив към свобода. Мисля си, че цялото му декаденство е порив към това да се изпита и другата страна на нещата. Той е много, много нежен, много смирен по някакъв начин. Мисля, че това личи в поезията му и заедно с това има една тъмна сянка, като всеки човек, и той много силно изследва тази сянка. Опитва се да стигне до край. Независимо от това, че има много приятели, които са споделяли неговата компания, особено когато черпещи е бил Димчо, факт е, че и до последните му дни той получава писма от тези така наречени приятели, получава ги на фронта, с молба да изпрати средства, ако разполага, даже и с някакви стотинки, да вземе да ги изпрати на тези свои така наречени другари. След смъртта на Димчо, същите тези така наречени приятели говорят, че той е пияница, че той е бохем, че от него нищо не ставало. Има един много интересен спомен от зетя на Димчо Дебелянов, съпруга на неговата по-малка сестра Мария Григорова, Петър Григоров. Петър Григоров бил адвокат, спечелил от някакво заявление там, направил, подготвил като адвокат и получил 50 лева и решили да ги изпият. И казва, аз черпя. И започнал да се габарка с младия поет. Това е станало вече по времето, когато Димчо Дебелянов е вече известен млад поет. Та, казал му Петър Григоров, виждаш ли бе, аз с едно заявление взех 50 лева, а ти 10 стихотворения да поместиш, няма да можеш, няма да получиш толкова. И по едно време Димчо изчезнал. Сега къде се разиграва тази история, не знам. Обаче отишли да го търсят и го откриват на, не помня дали на първия етаж в къщата или в обора. Димчо застанал пред кравите, пред говедата и казва, уважаеми говеда, вижте пред себе си един нищожен поет, който не може нищо да припечели, а говедата печелят пари. Димчо Дебелянов беше пленник на страшната проблема живот. Неговата невероятна съвест разбиваше живота на хиляди въпроси, които се сплитаха около душата му в нажежени и безизходни пръстени. Животът беше за него страдание, а страданието – неговата поезия. Чувството за самотност, за отчуждение от света, в който живее, се дължи на това, че Димчо е непризнат. Непризнат е понякога от жените, които обича, непризнат е и като поет. Факт е, че неговата първа книга излиза едва след смъртта му и то благодарение на няколко верни приятели, които, между другото, все пак така се намесват в стиховете му, че на места те се оказват далече от оригинала. Разяжда гърдите ми кървава рана. Отпущат се в немощ ръце. А в целия свят ти едничка остана най-скъпа за моето сърце. Дойди, успокой ме. Дойди, утеши ме. Нерадостен път ме сломи. Сияние дневно е твоето име, а моето — нощни тъми.
За мен най-красноречивият факт за неприемането, недоразбирането и въобще непрочитането на все пак тогава вече съвършенните текстове на Дебелянов е фактът, че когато през 1910 година те с приятеля си Димитър Подвързачов съставят първата страхотна, много богата антология на българската поезия от Вазова натам, и той включва свои стихове, добре подбрани, това се е възприело като една много дръзка проява на съставителя, защото мнозинството от читателите, ценителите на поезията са считали, че на Димчо Дебелянов не му е там мястото в антологията на българската поезия. Димчо Дебелянов дава стихотворение за едно списание, в което поезията завежда Яворов. Може би става дума за последния сборник «Мисъл», който излиза през 1907 година. Вероятно, тъй като по това време Димчо Дебелянов е вече публикувал много от своите първи стихотворения. Обаче Яворов не е пуснал стихотворението. И Димчо е бил много нещастен. И е казал на приятелите си: щом Яворов не ми е пуснал стихотворението, значи аз не съм никакъв поет. Но след това казвал: аз си знам колко пари струвам. Аз знам кой съм аз. Независимо от това, че Яворов отхвърля негово младежко стихотворение, точно преди смъртта си гениалният български поет заявява категорично по адрес на Димчо Дебелянов: този младеж ще надмине всички ни. След като биде убит, ние го сложихме веднага с Ботйова и Яворова и не сбъркахме. Но това стана чак след като биде убит, при това не само от куршум. Споделя с тъга писателят Николай Рейнов. На 26 септември 1912 година е обявена Балканската война. В края на октомври същата година Димчо Дебелянов е мобилизиран в 22-ри пехотен тракийски полк в Самоков. Той е обикновен редник. От септември 1913 година е преместен в школата за запасни офицери в Княжево, а 2 години по-късно е произведен в чин подпоручик. По това време Димчо получава още един удар от съдбата. Майка му умира. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни. Кът бреме хвърлил черната умора, що безутешни дни ти завещаха, ти с плахи стъпки да събудиш в двора пред гостенин очакван радост плаха. Да те пресрещне старата на прага и сложил чело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Смирено влязал в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шъпнеш тихи думи в тишината, впил морен поглед в старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен заник, че моето слънце своя път измина. О скрити вопли на печален странник, напразно спомнил майка и родина. На 28 юни 1914 е обявена Първата световна война. България се включва в нея през следващата, 1915 година. По това време Димчо Дебелянов работи в Сметната палата и първоначално не подлежи на мобилизация. Но на 2 февруари 1916 излиза нова заповед, в която името му е 14-то в списъка. Никой не тръгва с лека стъпка към смъртта, дори и Димчо. А
а и еуфорията около героичната саможертва за родината, характерна за участниците в Балканските войни, когато българите се борят за обединението си, остава в миналото. В своето преклонение към Димчо Дебелянов, в своята обич, понякога ние създаваме едни трайни клишета за него, които много му отиват, но които, за съжаление, не са самата истина. Едно от тях е, че Димчо Дебелянов е отишъл на фронта като доброволец, за да отвори град към смъртта. Истината е друга. Той е бил с чин на подпоручик, това е все пак офицерско звание, така че в един момент, когато вече не е бил под закрилата на своята работа в Сметната палата, той е бил мобилизиран на фронта. Вероятно за обществените представи е по-удобен, дори нужен героичния образ на един български поет, който да предпочете да се жертва в името на родината, вместо да живее изпълнения си с разочарование и бедност живот. Още повече, че през 1915 година Дебелянов пише до приятеля си Гео Милев: „Не ми се ни гледа, ни слуша, ни мисли, ни желае, ни люби, ни мрази. Понякога не ми се и диша. Може би предчувствие го е накарало да се нарисува мъртъв в тетрадката, в която пишел стихотворенията си на фронта. Или това също е въпрос на предубеденото ни възприятие? Аз отивам да изпълня патриотичния си дълг и зная, че няма да се върна. Ще блесна като звезда и ще угасна." Той се е чувствал ненужен и отхвърлен. В момента на смъртта си е имал откъслечни публикации, признанието на малцината свои приятели, но не и на литературната общественост. Бил принуден да работи в Метеорологическия институт, работа далеч от творческата му натура, която мечтал да напусне. Малко преди да загине си дал обещанието, че когато се завърне от фронта, ще се отдаде единствено на четене и писане. Стиховете, открити в походното съндъче на подпоручик Дебелянов, бележат една нова фаза не само в развитието на Дебеляновата поезия, едно откъсване от символизма, в чието води дълго плува младия Дебелянов. 1907-1915 година, но един нов етап в развоя на българската поезия. Не само сиротна песен. Той не ни е вече враг. Живите от враговете, бурна ги вълна помете, не иде към отсрещния бряг. Ето, в хлътналия слог, легнала е спокойно, бледен, с примирена скръб, загледан в свода ясен и дълбок. И по сивата земя, топлена от ласки южни, трепкат плахи и ненужни, с кръв напръскани писма. В същата война, от другата страна на фронта, малко след като Димчо е застрелян от ирландски войник, умира още един изключителен млад поет – ирландецът Френсис Леджуик. Той е самоук, самобитен талант, отдаден на писането на поезия. Животът му е изпълнен с бедност и любовни разочарования. Заминава на фронта като войник от британската армия и през 1917 година е убит. Само на 29 години. Като Димчо. Става истински популярен едва след смъртта си. Като Димчо. Днес неговите стихотворения се изучават в училище, а той е признат за един от най-романтичните поети в страната си. Като Димчо. На 30 септември 1916 година Димчо Дебелянов е трябвало да излезе в отпуск. Той дори е приготвил багажа си за заминаване. Романтичната версия за оставането му на фронта е, че в този момент един от приятелите му го моли да се разменят, тъй като иска да види семейството си. Версията, подкрепена от доказателства, е, че негов главнокомандващ изважда името му от списъка и поставя там името на свой близък. Така подпоручик Дебелянов
командир на 5-та рота от 22-ти пехотен тракийски полк, остава на фронта, за да загине. През 1934 година скулпторът Иван Лазаров вае затрогващата фигура на една майка, седнала на прага пред къщата си и вперила поглед в пътя. Идеята за този паметник идва от една копривщенска баба, Лила Паралеева, изгубила съпруг и син във войните, която скулпторът вижда при едно от посещенията си в Копривщица. Фигурата е поставена на гроба на Димчо Дебелянов в двора на църквата Успение Богородично в Копривщица. Като човек, който чете поезия, челе поезия на 30 езика, който познава много добре европейската поезия, аз ви уверявам, че Димчо Дебелянов като поет, наред с Яворов, стои на едно от най-високите места в европейската поезия. Единствената беда е в това, че той е творил на един, както е прието да се казва, малък език. От разказите на родителите си знам, че поезията на Дебелянов ги е свързала, че тяхната любов е започнала с рецитация и от едната и от другата страна. Дори са решили, преди аз да се родя, да отидат в Копривщица и там да прекарат известно време. Последните 2 седмици преди моето раждане и майка ми всеки ден ходи и стои в тихия двор под вишните. След това отношенията между моите родители се развиха много драматично. Те не бяха вече заедно, но всеки път, когато някой от тях говореше пред мен за другия, говореше за тая връзка между тях. Говореше другия колко много обича Дебелянов и това колко много ги е свързвало. И това по някакъв начин беше пък тънката нишка, на която за мен се държеше моето семейство, чрез която аз се държах едновременно за майка си и за баща си. И после минаха много години. Баща ми почина, майка ми се разболя много тежко и загуби паметта си. Загуби я до степен, до която не съм сигурна, че знаеше аз коя съм и тя самата коя е. Свещеника ми каза да й пея. Аз обаче не мога да пея. Пък и мисля си, че майка ми не беше много по песните и тогава се чудех какво да направя всъщност и как да успокоя душата и да я върна по някакъв начин в съзнание, за да си отиде към другия свят съзнателно. И тогава се сетих за Дебелянов, извадих книжката, извадих тома и седнах и започнах да го чета подред. И тогава се случи някакво чудо. Тя гледаше абсолютно разбиращо, искаше да слуша тези стихотворения и в очите й се появи и разум, и съзнание, и дух, и искра. Поезията на Дебелянов ми подари в последните мигове същия човек, който ме беше отгледал и възпитал. И ми я върна. Физическото убийство на Дебелянов на фронта, според спомена на свидетеля Тихомир Геров, станало ето така. Изведнъж, както стърчеше прав, той вдигна ръце, завъртя се, изпусна револвера и лопатката и се свлече на земята, като притискаше с ръка раната си. Опита се да разкопчае дрехата си, но не можа. Героичната версия, която се разпространява от българското командване. Подпоручик Дебелянов, под град от куршуми, тъкмо изправен на предните окопи, давал нареждания с огнени думи, откъртени от дън душа и пропити с патриотизъм и дълбок смисъл, и насърчавал околните от първа дружина войници, пострадали през нощта, дава най-ценната дан за родината.
И дочух аз ласкав глас: бъди ми вярна, и при теб в уречен час, минал през моря неизбродими, пак ще се завърна аз.